Хора, добре дошли в най-новото ми видео на 99 дни в гората. Днес ще играем с моя приятел Вики. Абонирайте се за моя канал и за канала на моя приятел Вики. И нека да започваме. Така крейтнахме свят. Да знаете, сега събираме дърва. Туцак. Да знаете, че съм малко дни и не съм чак толкова добър, нали, Вики? Вики! Така, хора, тук ще сложим такива, да може да направим нещо. О, кучета! Вълците. Аз убих един. Окей, брат, чакай, че тук. Така, да вземем тук, да едем. Дъжка. Хора, сега какво може да си направим? Значи ще направим това. Ние не можем. Какво трябва да имам? Какво са тия неща, бе? Така, хора, ще отидем да видим. Омага, брат. Омага. Какъв беше този звук, бе? Аз на къде да хода? Тук ще лу. Хора, преживяхме първа нощ, сега е ден-две. Тук да начекам малко дърва. Хора, почваме да правим такива, как се казваше? Да. Крафтайта. Добре сме, бе. Епа да. Аз ходят цепа дърва. Аз нацепих доста дърва според мен, но... И още. What the fuck? Защо има смачкан вълк? Хора, вижте смачкан вълк. Мачкан вълк. Вълк. Къде е смачкан вълк? Това е смачкан вълк. Абе, ти разбираш. Брат, не ги разбирам, ама разбирам какво. О, аз ще хода там. Добре, го името. Хора, имам нова прическа, може да ми я честитите. Иначе да не сте живи и здрави. Не бе, да. Open the fucking door.
Open touch. О, това не беше много, но добре. Oh my god. Oh my god. О, аз имам голд, бе, брат. Алло. Чакай, че... Хора, имам голд. Защото нещо ми се бъгна, брат. Се отдосах. Ало, Вики. Ало, бе. Ау, yes. Какво ми викаш, лето? Направо да Пара стек. Погледям точно. Коваш ли дърва? Не. Такова и Някой би такован, да бил накован. Чакай, че съм гладен. ти дърва. Чакай, че съм гладен, бе, бро. Ей, това мога ли? Не мога да. Да правя нещо. Какво да правя с това нещо? Какво нещо? Да Не го пипай със сега. Аз ще го изхвърля. Ето тука, да не го гледам. Отново. Колко пардонки, бро. Направо. Дъмън си го хапна. Не бе, беше съм само да не гледа. Абе, лека, бе. Аре, бе, лека балък. Бега балък. Балък. Лаян. О, балък. Това е балък. Балък, ю. Балък, балък. Ела, бе. Ела, бе. Ела, бе. Балък. Къде е балък? Това е тук, бе. Не бе, масло. Мама. Вики, имам някаква карта. Бълък. Ми стараха. Айде. Гледал. Омага. То е направо... Пета вечера. То си едно... Брат, то си едно екстра. Сега вече сме седма. Бата, защо ще бъде Бог ме бие? Нищо... Абе, ела. Защо? Я бдиг да след. Дай. Аз ще путна в недостатъчност. Ега си. Мамо. Бате, то смачкан вълк, какво да го прави, да го изядем? Не.
А до колко дни заставяш цел? Колко дена мислиш, че ще оцелеем? 20. Аз мисля, че 20 най- Аз мисля, че 40-45. не. Как да? Ти си 30 и няколко. Аз съм 23. Стигна... Брат, Къде ти е картата? бях една плюнка и Вълка беше на една плюнка и той първо ме уби. И с какво да те правя? Страница не виж. А ти къде си, бе? Ти къде ходиш натам? Брат, Аз към теб ли се идвам? опитвам да намеря Към теб ли идвам? What the... Да. Какво е това? No! Бас! Той умря. Как да те взема? Как да те... Трябва да вземеш кожата, бе. Върни се там. Значи, вземи това кожата на вълка. Това е ангъселина. И това къде е желязното. Вземи кожата на вълка първо. Коя е кожата от това? Кожата на вълка. Не. Да, това също ни трябва. Чакай, ще го сложа в сторону. Брат, какви неща имам, бе? Вземи това кол, къде е за дървото кол и другото. Аз ще взема и това. Да, това го вземи, къде го... Добре, сега вземи тук тези двете. Кои две? Не това. Кое? Те тук двете. Камъните? Скипни го. Брат, това, къде е запалва огъна, не дървото, а до дървото. Брат. И другото. Чакай, бе, брат. Point. Ти умря ли? Да. Да, че ми изнервяш. Добре, аре, какво да направя? Просто те взимам. Брат, няма да оцелим, ако те играеш така. Хора, умряхме. Аз го бях забравил и стигнахме на 40-тия ден. Забравих да го пусна. И стигнахме до 40-тия ден и умряхме. Така че, ако ви е харесало видеото, лайкнете и се абонирайте и от мен. Чао!